режим Sport Plus, Sport Handling Mode на системата за Traction Control, ляв крак на спирачката, десен на гъста, рейстарт. Леле! И 3 секунди от 0 до 100 при официални данни 2,9. Защо? Защото днес ще ви представим в детайли Mercedes AMG 4-door 63S и Performance. Най-мощният в гамата на AMG с над 840 коня и 1400 Нм. Най-мощният модел в гамата на AMG, след, разбира се, ексклюзивния Project One, как се здобихме с почти нов екземпляр, ще разберете сега. Сава, здравей! Здрасти, Иванка! Приятно ми е! И на мен много ми е приятно, че се виждаме тук в вашия нов дом, Silver Star, с два вълнуващи автомобила, които са и много различни, освен че могат да се купят като нови, това е известно на всички, а може би не е толкова известно на всички, че могат да се вземат чрез алтернативна ваша програма. Точно така. Програмата е Mercedes-Benz Certified. Програма изцяло насочена към малко употребявани автомобили. Този автомобил, който ти ще седнеш и ще пробваш след малко, той също може да бъде закупен по тази програма, тъй като той ще бъде малко употребяван след няколко месеца. Този автомобил, от който слязах аз, EQS 53 AMG, също може да бъде закупен по тази програма. Както казах, програма за малко употребявани автомобили с гарантиран произход, малък пробег, по доказан история сервизна, нещата, които биха били интересни и биха били характеризирали един почти нов автомобил. Тоест, това са част от предимствата на вашата програма Mercedes-Benz Certified. Точно така. Те са автомобили, които са купувани от вас или не винаги са купувани от вас? Ако не са купувани от вас, предполагам, че ги подлагате на някаква проверка. Точно така. Има няколко варианта. Единият вариант за Mercedes-Benz Certified, това са демо автомобили, които след няколко месеца на ползване се превръщат автоматично в употребявани автомобили и се излагат за продажба. Това са двата автомобила, които са тук, но имаме и автомобили, които внасяме от Германия с доказан произход, проверка в сервизи, веднъж преди да бъдат закупени със сервизна история и веднъж, когато дойдат тук в България, отново минават през нашия сервиз, за да може да бъде удостоверена наистина историята и ние да сме спокойни, че потребителите на употребявани автомобили ще получат същото качество на автомобили, каквито биха получили потребителите на нови. Тоест, тази широк спектър от места, от които доставят автомобилите, означава, че те могат да бъдат различни. В смисъл, не е задължително да бъдат само AMG като това над 800 коня. Не. Може да бъде А-класа, може точно да бъде така. Опитваме се да предоставим абсолютно най-широката гама от всички автомобили на нашата продуктова гама. Тоест, може да говорим и за буквално компактния градски автомобил А-класа. Минаваме през градския седан C-клас или E-клас и стигаме до тези расови спортисти, които са тук от баджа AMG. Характерно за програмата Mercedes-Benz Certified е, че екипа от колеги, които купуват автомобилите, с който съм и аз, избираме автомобилите си, все едно ще бъдат наши. Купуваме ги сякаш за нас. Проверяваме абсолютно всичко, трябва да са без забележки, трябва да са абсолютно изрядни и да ни доставят удоволствие, защото все пак това, което вярваме ние, това се опитваме да предадем и на нашите клиенти. Тоест, те могат да разчитат на спокойствие, на проверени автомобили, които са на практика като Малко използвани, почти нови. Да. С гаранция. С гаранция и доставят огромно удоволствие. Автомобилите от Mercedes-Benz Certified с какъв тип гаранция се ползва? Тя по-различна или какво представлява? Предлагаме ги с удължена гаранция от момента на първа регистрация. Тоест, ако употребявания автомобил е демо, гаранцията продължава. Ако автомобилът, който внасяме и бива продаден на наши потребители,
е внесен от другаде, от момента на първата регистрация пускаме удължена гаранция. Според конкретния автомобил? Според конкретния автомобил, в зависимост дали е двигател с вътрешно горене или електрически автомобил. Добре, много ти благодаря. И аз ти благодаря, Ванка. И ще се радвам да... Наслади се. Да се насладя на този наистина интересен като концепция и определено привлекателен като звук и визия автомобил. Много е интересен за каране, вярвам, че ще му се насладиш. Откъде идва цялата тази мощност? И какви са разликите спрямо Mercedes AMG 4-Door 63S? Сърцето, основната част е познатата M177 Twin Turbo V8 4 литрови агрегат, страхотен, с изобилие от мощност, в случая с 639 конски сили между 5500 и 6500 оборота в минута и 900 ньютон метра между 2500 и 4500. Twin Turbo конфигурация, ви казах, Hot V с турбините, може да ги видите тук, това означава, че те се намират между двете банки цилиндри, до тук никаква разлика. Имате добавен стартер генератор, той се задвижва от ремък и неговата роля, освен че добавя 14 конски сили, което е по-скоро второстепенна, е да прави по-плавно преминаването от DVG задвижване към електрозадвижване, чисто каквото този автомобил е способен. Нататък това нещо е свързано с скоростна кутия 9 степена, която се води с AMG SpeedShift MCT. MCT идва от Multi-Clutch Technology или технология с множество съединители. По същество, тя е тук долу, се намира някъде, по същество тя е идентична с 9G-Tronic на Mercedes, само че вместо класическият хидротрансформатор за един автоматик или поне за повечето, на нейно място са въпросните много съединители. Следва карданен вал, разбира се, защото колата е форматик, т.е. с двойно задвижване, и една от, може би, гениалните части или умно измислените компоненти на хибридната система. Общ модул с три елемента. Основен на задната ос е електродвигателят с максимална мощност 204 конски сили. Това са 150 кВт, само че те са налични за около 10 секунди. Постоянната му мощност е 70 кВт, което са около 95 конски сили, също стабилна стойност. Към него директно е закачена двустепенна скоростна кутия. Първата предавка е за по-бързи ускорения, втората е за по-високи скорости. Нещо подобно има в Porsche Taycan, чисто електрическия, а след него е диференциалът с ограничено приплъзване. Три елемента, обединени в обща кутия, образно казано, тук долу се намира отзад, като това означава по-компактни размери и по-ниска маса, която въпреки това увеличава теглото на автомобила, след малко ще ви кажа с колко. Откъде черпи захранване това нещо? От батерия, която се намира тук в багажника. Тя е с капацитет 6,1 кВт-часа, което не е много, но достатъчно, за да направи автомобила по-динамичен, поне на хартия. Имате 560 клетки, 400 волтова технология, самата батерия тежи 89 кг и, разбира се, отнема от багажното пространство, като в случая то се ограничава на 335 литра. Може да видите колко реално е това, като даже тук имаме багаж и също така AMG покривало и някои други опции. Хитрото на батерията е, че тя е с водно охлаждане, всяка клетка се менажира по добър начин, казано от Mercedes AMG. Работната и температура е около 45 градуса, казват от марката, и така се поддържа, за да може да е налична тази постоянна тяга от около 90 конски сили, която да подпомага задвижването. Друго нещо важно. При други модели на други марки сте чували най-вероятно, например, автомобили с предно предаване, които са направени 4x4 с добавяне на електромотор на задната ос, и тези два компонента са независими. Тук обаче моторът на задната ос EV, задвижването, може през Formatic Plus системата да задвижва и предните колела, т.е. имате постоянна дистрибуция на въртящия момент, и с електрическо задвижване този автомобил по книжка може да измине около 12 км и да се движи със скорост до 140 км в час. В резултат Mercedes AMG 63S и Performance, както пише тук отстрани, генерира общо 843 конски сили и максимален въртящ момент, който
от производителя го дават в диапазон между 1000 и 10 ньютонметра и 1470, което са наистина грандиозни показатели. Колко утежнява системата автомобила? Около 250-260 кг. Какви други версии се предлага модела? Сигурно ви е познат, защото той не е съвсем нов. X290 се води като кодово значение в гамата на Mercedes. През 2018 година го представиха за пръв път, като в момента под тази версия е нормалната най-мощна 63S без хибридната част с 639 конски сили, показателите, които ви споменах на въпросния двигател M177. Оттам надолу отивате на 585 конски сили, не S, само 63, със същия мотор и надолу вече са 53 и 43, които са с редови турбо 6-цилиндрови двигатели с 435 и 367 конски сили. Визуално изглеждат почти по един и същи начин, като нововъведение беше около 2021 година, ако не се лъжа, Mercedes AMG предложиха опции за хората, избиращи 6-цилиндровите модели, да си вземат оптика като на V8, т.е. махате означенията и доплащате известна сума пари, за да не може да се познае външно всъщност какъв двигател сте си избрали или че карате по малките версии. Какви обаче са външните разлики спрямо 63S и E-Performance, нашата версия хибридната? Ами всъщност това нещо, което последното го казах. Самото означение отстрани и отзад надписите на модела са с червена подсветка, бих казал, с червен фон. Като изключим тези две неща, трудно може да направите разлика между двата модела, хибридния и нехибридния, което е интересен подход от страна на AMG. И като споменах и перформанс, в момента в гамата на AMG може да намерите само два модела с въпросната табелка. S-класата е S63 E-Performance, тя е с 802 коня и реално единственото AMG предложение за новата S-ка. Другата версия е при C-класата, същата система, само че като в по-малък мащаб. Там работи с M139, мисля, че беше 4-цилиндровия мотор, също доста мощен, 2-литров и сумарната системна мощност на хибридната система е 680 конски сили, също респектиращи. C-класата, знаете, отнесе доста критики за това, че е по-тежка и че няма вече V8, но системата казва, че е доста ефективна. Още не сме карали и снимали, но ще се радваме да имаме тази възможност. Конкретният автомобил Diamond White, готин цвят с черна оптика или черни елементи, защото AMG предлагат два пакета нощни, едно и две. Тук е по-пълния, с черни апликации тук. В долната част виждате черни огледала, около стъклата също и тези отстрани решетчици, изкуствени, както и дифузиора и ауспусите отзад. Истинска решетка, голяма. Тук са интеркулерите с малки пластмасови решетки за тях. Тук също има решетка в общи линии. Харесва ми много как изглежда AMG 4-Door. На вас допада ли ви или не, споделете с коментар. Според мен е една от доста хищно изглеждащите коли на Mercedes и на AMG и дизайн, който може би в някаква степен ще остане в историята. Има спекулации, че това ще бъде последният 4-Door GT модел, че няма да има наследник. Дали е така, ще разбереме в бъдеще. Името GT 4-Door може и да подвежда, защото няма общо тази кола като база с двовратато GT. То от своя страна съвсем наскоро получи изцяло ново поколение, базирано на SL, но там е съвсем различна тема. Виждате, колата е голяма, над 5 метра дължина, междуосието е над 2,9 метра и масата, споменах, че е увеличена заради хибридната техника, в нашия случай е около 2,4 тона. За да спират адекватно, E-Performance изпълнението идва и с най-мощните спирачки, които се предлагат въобще в гамата на Mercedes, вероятно. Карбон керамични, 420 мм дискове отпред, 6 бутални апарати, отзад 380 мм, естествено, еднобутални апарати, като джантите са големи, за да поберат въпросната система. 21-инчови стандартно за
нашата версия. Надолу по гамата отивате до 19 минимум, като тук отпред е с гуми 275 на 35, а отзад 315 на 30. Друго стандартно за почти най-мощното AMG е завиващата задна ос. Тя, знаете, прави колата по-динамична при по-бързо шофиране и по-маневрена при по-ниски скорости. Линията на покрива купеобразна и още когато излезе, когато 2018 година, много ми хареса. И в случай, че си спомняте, преди 4 години беше, снимахме нейната бензинова, чисто бензинова версия с само 639 конски сили. Тогава беше в много интересен син цвят. Седмото по популярност видео в канала ни, над 200 000 гледания. Друг интересен факт е, че въпросният автомобил, не хибридната версия, до ден днешен 2020 поставиха рекорда, е най-бързият на Нюрбургринг, 7.23 време. Интересно е кога ще падне то, дали ще има нова по-мощна версия, дали тази ще я пуснат на ринга. Предстои най-вероятно да разберем. Конкретният автомобил е поръчен с така нареченият аеропакет, идващи с това фиксирано крило, докато стандартните изпълнения винаги са с спойлер, излизаш от вратата на багажника. И нещо, по което може да познаете, всъщност един от малкото въобще белези, по които може да различите и перформанс, е този капак, защото зад него се крие портът за зареждане. Вижте, няма опция за бързо зареждане. Бордовото зарядно е 3,7 кВт. То е напълно достатъчно, за да ви свърши работа в ежедневието. Критика е, може би, защото не седи симетрично и личи особено при бял автомобил. Но ако си спомняте, и други хибриди на Mercedes, плъгин хибриди в миналото са с капак. Тук, например, дори те имаха и дизелова E-класа, дизел хибрид, нещо също доста рядко. При нея също беше в тази част. Черния Auspuff си ви казах от въпросния пакет Night 2 с надпис AMG. Сравнително истински, защото зад тях се крият всъщност две тръби, но опционално 6-цилиндровите версии идват с кръгли на крайници, като може да поръчате пакета да ги направи стил V8, т.е. с такива ромбоидни и също така истински отвори за обтичане на въздух. Като цяло динамично, готино изглеждащ автомобил, голям, с някои минимални забележки, като може би само този капак. Докато новият двоврат модел AMG GT вече 2+2, т.е. има още две места на задния ред, 4-door от самото начало бе замислен като комфортно GT с 4 или 5 места. В случая виждате, че с две индивидуални, опционално може да се поръча и трета седалка тук, като вместо нея в случая има поставки за чаши, два USB порта и тук има още един USB порт 5 V и запалка, в случай, че искате да пушите в автомобила. Пространство, повече от 5 пръста за краката, чувствам се комфортно, става и за дълъг път и за главата имам 3 пръста, въпреки опционалния панорамен покрив, който традиционно отнема, вижте тук има малко ръбче, алкантара, като цяло усещането за качество и пространство е много добро, единствено ето тази пластмаса тук е по-ефтина на пипане, всичко друго, включително дори забелязах, нашата кола е с доста опции, е тази лавица своеобразна, облицована в кожа, което със сигурност е доплатено, тук също имате кожа и жълти колани, които могат да бъдат и червени, също и в някои други цветове. Сваля ли се додолу стъклото? Сваля се, въпреки това отворът е сравнително малък, защото все пак имате скосен покрив. Средата може ли да се мине? Нямам и намерение, защото, както виждате, не е предназначен автомобила, иначе тунелът за трансмисията е доста голям и тризонален климатик, т.е. може да си регулирате температурата и на втория, трет. Но най-интересен е ето този, първия ред и по-специално седалката отпред отляво. Своеобразният кокпит на 4-door, особено на нашия в кавички автомобил, наистина се усеща като специално място и ще ви покажа някои разлики, които са характерни само за e-performance, т.е. за хибридната версия. Една от тях може да я чуете, защото е свързана с електрическите звуци при запалване, например. Автомобилът не се пали ефективно, двигателят с вътрешно горене, а е готов, изписва реди за потегляне на електричество. Оборотомерът е на 0, но имате и опция, ако не ви харесва и искате да чуете V8 двигателя, защото все пак той е на изчезване малко или много, имате шорткът, натискате старт бутона и перото за вдигане на предавка веднага след това.
и пали сравнително шумно, за да се насладите на този изчезващ, за съжаление, вид. Звуците може да ги контролирате също от тези две врътки, да ги нарека, превключватели, и в други модели съм ви ги показвал. С натискане, ето тук ви излиза вълничката при нормалното 4-door купе с 63 означения и другите модели. Тук може да ви излиза иконка на AUX-пулси, за да съответно и този бутон, тези тъч бутони, които реално и хлътват физически надолу, се дублират от въпросните врътки. Може да имате AUX-пух нарисуван тук, но при нашата версия е звук заради естеството на автомобила. Имате за регулиране на скоростната кутия, може да задействате камерите, от тук си извиквате функцията, която искате, от тук я активирате или деактивирате. Другият е бутонът за превключване на режимите, той се повтаря в някаква степен при други AMG модели. Имате традиционните Individual, може да конфигурирате различни неща, Comfort, Sport, Sport Plus и Race, който е характерен за по мощните AMG модели, а само за тази версия е ето този EL или електрически. Казах ви, че автомобилът до 140 км в час и около 12 км му е пробега с едно зареждане, което може да направите от въпросния порт. Други разлики, таблетообразното табло ви е познато, два дисплея един до друг, на някои хора им харесва, на някои не, на мен ми харесва, MBUX системата работи чудесно и имате и тъчпад, като ще ви покажа менюта, характерни за нашия автомобил по-скоро. Track Pace, меню, което се активира по внимание, да се активира и използва само по изолирани отсечки извън обществения трафик. В случая сме извън обществения трафик, нищо, че сме в полето. Е за различни спортни функции, да го нарека. Track Race, Drag Race с тази опция може да си засичате ускорение от 0 до 100, например. Вчера направих няколко лаунча, но днес ще видим каква ще е. Всъщност вече сме видяли. Телеметрия, опции и съдържание на Head-Up дисплея, който също за нашата кола е наличен. Другото е AMG Performance. Много са си поиграли производителя да индикира хибридната система, може да видите оборотите, ньютон метрите на различните възли, на предния двигател, електромотора, задния. В случая ето тук е неговите показатели. 416 волта на батерията, температурите също може да следите на различните възли, на диференциала, на скоростната кутия, може да оголемите също екрана, да е по този начин да ви е по-ясно. Други показатели на автомобила, като G-Force, ускорение и така нататък, двигател, мощността и ньютон метрите. Този дисплей е също програмируем и конфигурируем, да го нарека. Имате и показателя на батерията, това също е характерно, логично, само за хибридната версия и перформанс, в случая е малко под 50%. И като казах, батерията, освен с кабела, може да самозареждате, не твърдение или по-скоро изказ, който не го харесвам при хибридите, защото малко е подвеждаш. Чрез натискане на бутона за смяна на режимите на каране ви излиза менюто за рекуперация, защото има и такова с задния електромотор. Вариантите са ви 4 от 0, т.е. колата си продължава по инерция, когато пуснете педала на гъста. Първа, втора и трета степен с завъртане се регулират, като в най-висшата степен, сега в случая електрически режим, в най-рекупериращата степен до 100 кВт може да върнете ток в батерията. Дисплеят с тъчпада левия командвате левия дисплей, с десния десния. Споменавал съм го и друг път за този тип волани. Изглежда красиво, готине, случая се окантара, но тези плъзгащи се тъч повърхности не всеки би ги харесал. Аз като че ли взех да свиквам с тях, така че не би ме върнало това нещо от автомобила. Различни изгледи, минималистичен, може да изкарвате навигацията, подпомагащите системи и така нататък. Като цяло усещането за комфорт и за специалност е особено силно, особено в нашия автомобил. Кожа имате дори тук в долната част, жълти шелове, разширен кожен пакет и в долната част, дори корите на вратите са покрити с този благороден метал. Обдухване на седалките и тази V-форма, характерна и за GT купето, тя имитира така наречения NACA отвор.
това е предшественика на NASA, няма да навлизам в подробности. Поставки за чаши, шорткът бутони за климатичната инсталация и много приятни на пипане вентилационни отвори, които ми харесва, че се повтарят и в задната част. Седалките също са страхотни, не само на визия, с логото на AMG, удобни и опиращи ви отстрани, за да не избягате от шофьорската позиция, като това дори е подчертано и в задната част. Но големият въпрос е как се усеща при по-динамично шофиране, има ли смисъл от тази хибридна система, масата и как се усеща, вреди ли, всички тези отговори ще ви дам точно след няколко секунди. Серийните задни завиващи колела за нашата версия подобряват нещата значително, защото въпреки, че не са от тази най-новата система, както е при S-клас от 3,6 или 10 градуса, 10 е максимума, тук са по-малко от 10, но спестява и въпреки, че 5 метра колата, диаметъра и на завиване е 12,2 метра, което според мен е добре за подобен калибър автомобил. Покачването е AMG Ride Control Plus с въздушни елементи, т.е. възможно е да бъде комфортно, като обаче имайте предвид, че при E-Performance 63S с 843 конски сили комфортът е относителен. Не очаквайте поведение като S-клас, като летящо килимче. Ето тук от контролера може да си го регулирате, да минете на комфорт. И с 21-инчови джанти е поносимо, бих казал, даже повече към положителната страна. Все пак колата е замислена и като ежедневна в някаква степен, нищо, че имате тази колосална мощност. Ето тук в случая се спускаме и ще избера максимална степен на рекуперация, която на режим примерно комфорт, натискам бутона, завъртам и колата намалява само благодарение на електромотора. Се надявам да кача ток в батерията. Видимост, добри странични огледала и в средното, както може да предположите заради скосения прозорец и опционалния фиксиран спойлер, не е толкова добра, но системата от камери е достатъчно прозорлива, за да не ударите автомобила или поне ако внимавате, разбира се. Графиките на AMG, показанията са интересни на системата въобще как работи, волтажи, които според мен са малко излишни, защото не ги гледате в движение, но въпреки това имате опцията да ги гледате. И това ми харесва, че MBUX системата ви предлага изключително много варианти за следене на информация, една от които е разхода на гориво. Със сигурност ви интересува, може би не толкова собствениците на този тип автомобили. Официални данни на различни места пише различни цифри в ценовата листа на Silverstar, оферта на този автомобил. Пише 12 литра, на други места видях 8,6. В случая ми показва 1500 км, че е 20,1 литра дългосрочния за 33 часа каране. Краткосрочния заради начина на снимки е малко по-голям. Естествено имате и на електроенергия разход, като тук е от общо 1499 км. Интересно, че 128 са минати само на ток. За звуците ви споменах, като освен, че вътре се симулира през тон колоните, по изисквания на Европейския съюз до, мисля, че беше 50 км в час е задължително и навън да се издава този звук или някакъв от електрически превозни средства, за да могат пешеходци и други участи в движението да ви чуват, така че тази кола го има, вече над тези скорости постепенно затихва. А по отношение на звука на 8 цилиндровия двигател ще го чуете след малко, надявам се, защото е на изчезване, както вече няколко пъти казах. Спирачките карбон керамични работят чудесно и в екстремни условия, както може да предположите. Това, което не може би, не винаги се предполага обаче, е тяхната линейност, защото често не са толкова предвидими, да ги нарека, заради естеството на повърхностите, макар че последно време ги усъвършенстваха
значително още от зората им от 2000-та година началото, 2000-те години при Porsche Carrera GT и още един-два автомобила. А когато и комбинират и с L задвижване, също може да бъдат не много добри като обратна връзка. В случай обаче някакси хората от AMG са калибрирали чудесно системата и нямам усещане за изкуственост и за това, че трябва постоянно да се модулирам движенията и силата на натискане, за да получа желания резултат в намаляване на автомобила. Малко сложно го казах, но чудесни са спирачките. Казано с две думи. Но големия въпрос е, има ли смисъл от цялата тази сложна техника, хибридна, и как се усеща колата в завой при по-динамично каране, защото става въпрос за най-мощния модел на AMG и като изключим над 1000 коня Project One, който обаче не е за просто смъртни. Не, че и тази кола е за масовия потребител, но въпреки това интересно да я видим и на повече газ. Хубаво е също, че AMG и Mercedes ви дават опция да регулирате много от нещата. Първо с истински бутони тук и второ дублиране от волана, както ви е по-удобно на ход. А отделно от индивидуала може да регулирате работата на диференциала дори, на скоростната кутия, на окачването и начина по който реагира двигателя в случая. Натискам, за да отида в режимите на каране. Отиваме на Sport Plus. Чува се по-силен звук от мотора. И... и някак си създава още по-истинско усещане за AMG модел. В днешно време знаете, че вече има и чисто електрически версии EQE и EQS. Но... леко отхлабен е изпито. Как се усеща като маса? Скоростната кутия сменя доста рязко, благодарение на системата с множество съединители. Реално се усеща като дъбъл клъч система, като ПДК. И отделно е интересно, защото при маневриране с по-ниски скорости усещате една лека грубост понякога, която според мен идва от двустепената трансмисия на задната ос. Казах ви, тя и за по-бързи ускорения и за повече икономичност при по-високо скорости на движение, но просто е на моменти забравяте, че тази кола тежи 2,4 тона, 260 кг повече от... версията само назадно. И тук не съм изключил ESP-то, макар че за момент ще го направя с задържане. Отивате на Sport Handling Mode и с още едно задържане повече на OFF, което обаче трябва да внимавате. И не го правя, за да демонстрирам умения, а по-скоро за да усетя повече колата. Истината, усеща ли се масата? Да, усеща се, със сигурност няма как да се скрият тези килограми, но ако ме питате има ли смисъл и въобще какъв е смисъл на цялата тази система, може би е редно да си зададете и другия въпрос. Въобще има ли смисъл от 600 коня, дори от 500 конски сили? Така че в този ред на мисли аз лично адмирирам усилията на AMG и на Mercedes, защото са си направили труда да създадат автомобил, който е изключително сложен, с цел да добавят още малко динамика. Да, може да не се отнася в динамика в завой и рекорди на Нюрбургринг, но тези 320 Нм, които ги имате още от 0 оборота, благодарение на електромотора, си казват думата и правят колата да е още по-брутална като усещане. Същевременно не губите от кефа на V8 звука. Той не е толкова брутален, колкото при по-стари модели, например 6.2 двигателя, който често го пишат 6.3, но въпреки това създава усещане за емоция, което според мен е много важно в един модел с тези три инициала отзад. Тази кола го прави нищо, че е голяма и нищо, че е тежка. Просто тази кола изглежда като да създава усещане за
хулиганско поведение. Кара ви малко или много да я, даже по-скоро повече, да я настъпвате и да правите глупости, разбира се. Редно е това да се случва на пистите, които ние, за съжаление, нямаме в България адекватни, но това е друга тема. Минуси, може би, ако я сравните с чистата 63S V8 модела, масата, която я казах няколко пъти, но тя пък идва и с добавена динамика. 3,2 секунди имате при чисто бензиновия вариант до 100, тук е 2,9 по официални данни обаче. Видяхте колко реално направи колата в нашите условия. Цената въобще не е ефтина, както може да предположите. Самата система е скъпа и за разработка, за калибриране, за производство. Конкретната бройка екземпляр е само на 4000 км. Тък му е разработен и е на практика като нов. А се продава за около 440 000 лева, което е доста. За сравнение, S-клас, която е със същата система, само че 802 коня и се продава официално, е около 420 000 лева по ценова лист. Другите версии, около 240 000 започвате от 43 с 6-цилиндровия двигател и неговата по-мощна версия в 53-ката от около 260 000 лева, като V8 версиите също, за съжаление, не фигурират официално в ценовите листи на Silverstar. Но пък има такива програми, като споменатата Certified, с които да карате почти нов автомобил. А защо не из V8? Също по-особено при тази кола е, че се смесват по интересен начин звуците на V8 двигателя, тези, които изкуствено се генерират, и звуците на електромотора, защото той също се чува в някаква степен, особено при по-ниско каране. По отношение на превключването от една тяга на друга, единствено при по-ниска скорост понякога има едно леко зацепване, но това, както ви споменах, по-скоро е от скорост на кутия на задната ос, която и тя е виновна за потресаващата динамика на тази кола. Дали е истинско AMG? Според мен е много истинско. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се за канала, ако още не сте. Facebook, Instagram и сайтът ни DizzyRidersBG. Влизайте в него, не чакайте да ви излизат новини във Facebook. Качваме ежедневно интересни материали, галерии, видеята също там ги споделяме чрез новините, така че може да ни намерите и там. Това е за сега от мен. Нас. Чао!